Аз съм SilverBG и днес ще ви покажа първия клип в поредицата на The Piers. В този клип ще ви покажа старият ми Creative World, в който съм се строил. Така, това е... Това ще ви покажа. Замък. Не е много добър, ама мяса. Мен нещо такова ми трябваше. Харесва ми. Не е лошо. Ще ви покажа няколко от най-хубавите постройки. Така. Тук има един дизайн за портал. Не се го виждали. Дизайн за портал. Тук колона с стълби загоре, която е малко елементарна, ама както и да е. Такова нещо ми върши работа. Така. Ето виждате, кулите са направени с така, с детайли, не е като да видите нищо. Тук трябва да имам брони, ама нещо се е бърнило и няма брони. Ето вилиджъри съм сложил тук. Вилиджъри с оферти за брони. Ето Protection 3, Fire Protection 4, като цяло така. Най-общо това е от замъка. Виждате по прозорците как са направени в доста хубави форми. С два входа, един е врата, другия е воден вход. Това е хубаво. Сега, след това ще ви покажа ето този мост. Не е напълно довършен, още има няколко работи, които да се правят, но това вече става за някаква работа. Да, виждате, Creative Server е доста добре развит. Там виждате една бялата в далечината, можете ли да... Но напред ще ви покажа една вилиджърска къща, която аз много обичам да строя. Ето виждате, малка, технична, с всичко. Ето вън с Enchanting Table, с какао бин, с Ender честове. Горе-долу всичко в едно да даде, е доста малка къща, така като цяло е хубава. Тук дизайн за вонна порта има. Като виждате, аз доста обичам да стоя. Тук е също нещо като дизайн за вонна порта, това малко по... Това е, там е лампа, на която има кон. Тук има мостче. Така, значи този мост е копи. Имат подобен в сървъра The Pact. Има подобен в сървъра The Pact. Там направи Еталтрит. Но доста ми хареса като мост. Мой е подобен. Не знам, става. Като цяло става. И... Като цяло става. Ви казах. Лампите са стандартните за кварцов пот. С... такова. Следващите са... Това е от тези, от миналия снапшот. Това са от миналия снапшот, от по-предишните снапшоти, като главите бяха бъгнати. Сещате ли са? И да. Тук мъчих си да правя нещо средством автоматична ферма, която не се получи доста добре, но що годи става. Чакай, още има да ви показваме. Да, това е дизайн на дворче. Не, фенда. Много съм тук. Добре, ще ви покажа яндайцето. Само за живота глупи. Една къща има. Такъв път, че там също редстоун малко.
който пак не работи, защото не съм много добър след стола, ама как бе? Ти това, кой те гледа? Никой. Какво ти бука? Така. Сега. Това е дизайн на двор. По-селски такива. По-селски. Ето тук хората, които там се гледат, да. Тук има водно колело, което е така, доста добро. Водно колело, което това те кокошки утре стоят, все едно има патки, на някакви гъски ебеди, кое това не мога да ви обясна. Някакви работи, бели. Само знам, че е бяло, знам, че фърка и да, това. Тук малко съм вързал коне. Да, това няма да гледате, това ми е тук ми любима. Кон никой да не го обърна, Това е кокосчо. Това е кондио. Той е циганчо. Да. Това е цилянка с голямата някак. Никой да не бъде не. И кой? Това така е къща чест рум. Която не е много хубава, но да. Да, идеално е. Друго, което може да ви покажа. Не, общо нямам много работи, които съм строил. Ето тук има един мост, който брат ми се мъчи да ме копне. Не му се получи. Ето, гигантска тоалетна. Кефи ли? И мен, ще гледайте какво може да правим. Калабунга! Кефи ли бе? И мен ме кефи. Там, гръмнато. Там басейн. Пак басейн. Тук е къща на брат ми, която си беше играл малко. Аз го правим. Най-напред с тоалетни. След това му наводних къщата. Карайте сега. А той реши да ми отмъщава, като заплаши замъка ми, че го гърми са сред стола. Разбира се, не му се получи и малко гръмна къщата така. Леко е технично. Малко и направи един-два критикала. Забравих да ви покажа цялата къща. Тавана е такав. Ето видите, тавана е отгоре на тази класа с работи. Тук това е доста хубав фонтан. Наистина за водно колело, това е горе-долу най-хубавият дизайн, който съм. Отдолу тези дизайни, които виждате съм ви показал, тук е един от най-добрите дизайни, които съм виждал. Това е един най-хубавите дизайни, които съм виждал. И горе-долу стават. Доста са красиви. Имах някъде още един фонтан, който сега ще ви покажа. Тук има, мисля, че то фонтан е на брат ми. Да, ето го фонтана на брат ми, който няма такива. Тук има един така доста якичък. Вижте, не, става горе-долу, става. Мислех си нещо различно да направя и не се получи кой знае колко много. Този мост ще работим върху него още. Така, ако ви харесва това, тази поредица, която сега започвам, която ще е първата поредица, нека разглеждаме креатив. Ако ви харесва тази поредица, лайкнете, напишете коментар, че ви харесва. Тази поредица и аз ще искам да играя. Поредица ще късте, нека разглеждаме креатив. Ние ще има така доста редовно, ще я качвам. Не доста редовно, но един път така в месеца, защото не мога винаги да съм в креатива си, винаги да правя проекти като замъци, мостове и фонтани. Като цяло, ако ви харесват всички работи, които аз строя, ще има и поредица, сигурно към тази поредица. Ще добавим и
И поредица. Ето го Силвърчо. Така ще го кръстим Силвърчо. Така ще, ако ви хареса тази поредица, към нея ще добавя и още нещо, така съм се навил. Ще има и да строим в нея, така че някой път хем ще ви покажа, хем може да строим. Тази къща е абсолютно по същия дизайн, който са строени от тези, само че горе няма листа и е бяло с горе-долу стап. Не знам вие какво ще кажете. Харесва ли ви, не ви ли харесва? На мен лично много ми харесва. Къде е място защита? Не играм на 1.8.8. Това е бане. Но като цяло смятам, че доста добре се получи този Creative Server и ще продължим. Не, ще почнем нов Creative Server, в който всеки път, като има клип, ще строя нещо грандиозно, в което аз съм първо тук съм го пробвал. Ще ви го покажа първо как изглежда, след това ще почнем да го строим, за да ви покажа и тънкостите му, защото аз ви казвам, много обичам да строя. И PvP обичам да игра, но не ме влече толкова PvP, тук това ме влече. Така, искам да предлагате други поредици, които ще имам поредица с UFC, сигурно ще е премиум UFC, не знам, зависи. Ще има с Survival, който ще играем и Survival, следващия клип сигурно ще е Survival. Така че ако ви харесва, лайквайте, гледайте ми банера. Ако ви харесва, гледайте банера, лайквайте, харесвайте и се кефете. Защото смятам, че Кокос би бил много... Не, Стилянка с голямата нянка 2 би била много хубаво, много радостно, ако ви лайквате за мен. Стилянке, моли сте да лайквате. Хора, чао от мен за сега.